Втора част с рекламиране на старото издавано училище. Така че, нека да изпълним. Чуха на моите приятелки гласовете там, затова ще идем там. Аз съм се навкъде, знаете. Тук му и малко да се подържите, знаете ли защо? Защото ще ръсне. Така, хора. Верно се. Ще снимам малко, защото търсачи има. Много са тези злато търсачи. Да ни защипаме, моите бачи. Пияни. Топка футболист. Белгиан. Така. Много е добре тук. Топката има там, тя е пиянка. Тук може да играте на пешеходни, ако идвате с бебе. Може да играте на пешеходници. Които са търсачите, сега ще минем покрай тях. Ето снимах тези злато търсачи. Ето пак ще ви покажа тези злато търсачи. Покажа една тиктокърка. Те. Иван Бабагон. Тук седите и се парите по газа. И натам вече излизате. Ще да се разхвърляте. Да рекламирам още нещо. Хайде ли хора? Ден и нощ. Сме ден и нощ. Село Не. Добре. Грабвайте пред мене и отивайте в село Девена. Грабвайте пред мене. Ето ли шо? Тук яко харчи. Яко. Днес сме донесли дома всяка ден. Ето тук на училището. Може да ядем, хапваме. Тук е един дома цяло. Иншутно, както казвам. Пешеходно. Така че, ето тук грабвайте колело, АТВ, кола. Идвайте да си играте с пътната на ходи. Баскетболици. Той аз снима. Няма среден пръст, защото му стъпи колелото. Мисля, че ще направя един скок. Едно до тогава не ми е отгаснало времето. Ще направя един скок. Да погледнете малко време, че не съм байкър, брат. Не съм. Така че, поне погледнете един скок от мен, който ще го направим на входа на училище. Има тротопедки. Така, се опитам да направя това. И това беше.